Коронавирус в гората. Както хапваше си Вълчо на закуска вкусен чирус, чу по горската уредба, че е плъзнал страшен вирус. Вмиг му секна апетита от той спешно съобщение и изпадна неусетно в трепетно недоумение. Откъде дойде този вирус? И защо е с корона? Гризна още малко чирус и реши: ще питам слона. Слона чул от новините и се е екипирал с маска. Твърдо, за да се предпази, сложил очила и каска. Който в гората го види, вече стряска се на сън. Вълчо затова не знаел и поседнал на един пън да обмисли новината, а и заради краката, че от възрастта артрита вече идва без да пита. Вмиг от стария чинар изхвърча страхотен звяр. Той ще е коронавирус, викна Вълчо. Имай милост, пощади ме, аз съм стар. Тръгнал бях на пазар и да попитам слона: кой ти даде таз корона? Не е корона той, а каска. И моля те, не дей се стряска. Сложих я да се предпазя от вируса да не загазя. Слоне, ти ли си бе, братко? Изкарам я кълиум, като вълк се плаша рядко. Ще милеят, май куршум. Та бях тръгнал да те питам, защото за умен те считам, откъде дойде тоя вирус? Искаш ли да гризнеш чирус? Бих се и гризнал за адета, но отде съм на диета. А вирусът отде дойде не знай се, но е спрякор COVID-19. Слагай маска, слагай ръкавици, да предпазиш твоите вълчици. Даже и ще ти издам секрета, че не хваща малките вълчета. Айде, бягай вкъщи, стойте в карантина. Чух, че се влияе от хинина. Гризна Вълчо още малко чирус и си рече: брей, страхотен вирус. С тез вълчици и с таз карантина по всичко вече си личи. В скоро време детската градина май ще се увеличи.